Драги зрители, продължаваме нашето предаване по нови хоризонти, което е свързано с предстоящото масивно финансиране от страна на Европейския съюз с един план, който е много по-смел от плана Маршал, за който по-възрастните са чували и който възстанови Западна Европа. Този план, който прави Европейския съюз, е много по-мащабен и той наистина ще се отрази положително и на нас, българите. Но сега е момента в тези седмици, когато ние трябва като един народ да застанем и да искаме нашите, така да се каже, суми, които са наистина значими за възстановяването на България и най-вече за тръгването и на по-високо технологично равнище. И в същия момент аз в тези дни точно гледам протести и лоши сигнали, които се излъкват към Европейския съюз, а знаете, че Европейския съюз говори за зелена сделка. И ние в България правим точно това и казваме, не, тук в България нищо не се прави, нищо не... И в тази връзка аз пък виждам кой не прави нищо. Не правят нищо тези всичките, които са в офисите, които ходят по симпозиуми, които участват в кръгли маси, а в същото време имам впечатлението, че се съкращават хората, които се грижат за Натура 2000 на място. И ние имаме много лоша оценка от Европейския съюз за това, че нямаме достатъчно развита мрежа от хора. И в тази връзка искам да попитам една зрителка, която аз не познавам, но тя е активистка, тя е експерт-еколог, казва се Ирина Матеева. Имаме ли контакт с госпожа Матеева? Здравейте, господине. Здраве желая. И в тази връзка искам да ви попитам, какво е вашето впечатление? Може ли да ме бламирате и да кажете, не, господин Петров, не сте прав, но имаме ли наистина хора на терен, които да обслужват тая Натура 2000, защото тя е в един огромен мащаб. Ние имаме 15 пъти по-голяма територия от Литва и 25 пъти по-голяма територия процентно от Великобритания в Натура 2000. Имаме ли ресурси за това, което ние сме направили, като Натура 2000? И има ли хора достатъчно по места да успокоите и зрителите? Да. Това, което искам първо да ви кажа, е, че е съвсем логично в България да има такъв голям процент от територията на Натура 2000, тъй като имаме второто по големина биоразнообразие в Европа. Така че това е логично. От гледна точка на капацитета, принципно опазването и управлението на Натура 2000 се базира именно на природосъобразни човешки дейности, т.е. човешкият фактор е много важен. И доколкото говорим за това, че всъщност местообитанията на видовете, застрашените видове се поддържат от, нали, от различни земеделски дейности, да речем, или горско-стопански дейности, собствениците и ползвателите на земи са изключително важни в това отношение. Също така обаче е много важно да има и хора на терен, специалисти, експерти, които да всъщност да правят мониторинг и да наблюдават дали се опазват на практика популациите на видовете и на птиците включително и дали са достатъчни действията. За съжаление, такъв капацитет достатъчно няма. И тъй като говорихте за финансиране от Европейската комисия, аз в момента не съм сигурна точно за кое от всички финансирания става дума, защото не проследих цялото ви предаване. Но да, трябва да отбележа, че мониторинга, т.е. мониторинга на това как опазваме Натура 2000 е задължение на правителството, т.е. финансово задължение на страната членка. Европейската комисия, Европейския съюз по принцип не финансира този мониторинг и контрол. Т.е. самата държава трябва да си поеме тази функция и да отделя достатъчно средства от една страна да инвестира в капацитета, т.е. млади хора, тези, които са в университетите и така нататък, да стават добри специалисти, за да могат да познават. Точно така, но вече ние имаме Натура 2000, тя започна процедурата, да, вие знаете, преди приемането на България. България вече е 13 години в Европейския съюз. Две години преди това, нали, беше направено, нали, описаните и така нататък. Аз, поне до сега, съм имали и правителство на тройна коалиция, и на ГЕРБ, и на БСП, там с ДПС и така нататък. Аз до сега не съм видял раздвижване в тези отношения. Аз нямам това, което мога да ви обяснявам. Да, извинявайте. Човек наблюдаваш, нямам такова впечатление. Да.
Въпросът е такъв. Моето впечатление от гледна точка на човек, който дълги години се занимава с опазване на, и на птиците, и на Натура 2000 също, че на практика движението е там, където има, където се изпълняват проекти основно, основно финансиране по лайф, по оперативна програма. Да. И на практика неправителствените организации са най-активни в това да работят с хората и да работят на място. Чух една реплика от ваша страна по-рано за увеличаването на царския орел. И мисля, че казахте господин Велев. Да, да, аз не го познавам и знам, че той не е получил една стотинка от правителство, от държавни органи, той не е получил една стотинка. Не. Това, значи, това са всичко се пари, които Българско дружество защита на птиците и други правозащитни организации инвестират в правозащитата на практика. И всъщност... ние като правозащитна организация, защото аз работя в БДЗП, инвестираме в това да създаваме експерти, в смисъл да създаваме хора, които познават на място птиците, които са на място, като господин Велев, например, и които могат да помагат в правозащитната работа и също в... мониторинга. Благодаря ви за включването. Нашето предаване, е ограничено. Благодаря ви за компетентното мнение, което дадохте. Аз пък искам да се обърна сега към моя гост, господин Иванов. Как виждате, чували ли сте вие да има правителството да се занимава с опазване на околната среда в Натура 2000, да е подготвило специалисти? Има ли такива структури изобщо? Аз защото не съм чувал. Не, няма никаква такава структура, да не говоря... както на областно, така пък вече съвсем на общинско ниво, в малките общини. Знаете, че има едни отдели екология, ама те не стигат и за градовете. Не е ли логичен въпросът? Защо 15 години нашите природозащитни организации, тези, които са към международни организации, защо те не вдигнаха вой и защо няма протести за това? Давайте, искаме правителството да помага, да създава специалисти, да се грижат за Натура 2000. Аз не съм чул. Дамата, която включихте... Протести са съвсем в друга посока. Да. Те са там, където има бизнес и където има бизнес интереси и те застават на едната страна, на едните. Както, примерно, айде сега, нека да кажем за въпроса за Банско. Аз бях там и говорих с кмета на Банско. Значи, годишно, драги зрители, тези липсата на лифт, липсата на втори лифт води до това годишно въглеродният отпечатък, въглеродният двуокис, който се изсипва в района на Банско, да е 160 тона. 160 тона всяка година. И аз виждам природозащитници, които са застанали и с телата си бранят да няма лифт, който няма, има нулев. Има нулев отпечатък. Разбирате ли? Значи, ние не искаме да има лифт, искаме да продължи това върволение на хиляди коли нагоре в планината, защото не може да ги спреш. Те да не се движат по пътя, да не карат скиорите нагоре с микробуси, с автобуси, с леки коли. 160 тона всяка година. За 10 тона години 1600 тона въглероден отпечатък има там. И аз не виждам протести срещу това. Еколозите наистина да застанат, да кажат не, няма повече коли да се качват нагоре. Хората да тръгват пеша и да карат скип, да и се изкачат на 4-5 часа нагоре пеша и след това вече да се спуска. След като няма да има лифт, не бива да има обаче този поток от коли, които отиват и замърсяват страшно околната среда. Това е пример за погрешно разбиране защита на природата, тъй като всичко това, което изтъкнахте, е така. Няма как да опазиш природата, след като вкарваш в самата чиста и хубава планина Пирен автомобилните потоци. Така е. И това пречи на, разбира се, за развитието на различни бизнеси, които са свързани с... И то не е само Банско. Има и други райони, където по същия начин имаме една фалшива загриженост за природата, пък тя, тази загриженост, кара хората, тъй като не могат да се занимават, след като
няма достатъчно удобство и туристите не искат да ходят там, съответно хората самите те се махат и се изселват. Драги зрители, искам сега да продължим с това, че и искам това предаване и в тази посока съм го тласкам, да бъдете разумни и с тези, които сте в контакт, да знаете, че в следващите седмици, 2-3 месеца ще вземат решение за това България да бъде солидно подкрепена от Европейския съюз. Не искам да ви казвам, не излизайте на протести, не тяйте, но не дейте. Ето сега мога да ви покажа една фигура, едно дано да я имат в студиото, за да видите хора, които са излезли и то сред коронавируса. Вижте колко от участниците имат маски, имат съответно предпазни средства, като тези две млади дами, които не случайно са заснети, защото ако бяха без маски, може да бъдат санкционирани. Но ето, това нещо точно в тези седмици, в тези месеци е изключително вредно. Това исках да ви предупредя. Благодаря. И нека сега да покажем пък таблица 2, драги зрители, да видите България къде се намира за първи път. Аз виждам такова чудо. Тя да се намира в първата половина на европейски страни, които ще получат средства. Това са, драги зрители, средства извън европейските фондове, извън програмите, които ви познавате. Това са средства от спасителния фонд, където, разбира се, най-пострадалите страни от коронавируса са начело, но вижте, България е на 11-то място, като зад нас има още 16 държави. Ние ще получим в рамките на 3 години около 6 милиарда и 300 милиона евро, които ще бъдат безвъзмездна помощ, освен тези, които по европейски. Благодаря за таблицата. Вижте зад нас какви страни има. За момент само надолу съм ги показал. Белгия, Чехия, Швеция и така нататък до 27-та страна. България ще получи, драги зрители, 6 милиарда и 300 милиона евро през следващите 3 години, като към тях се прибавят още едни 3 милиарда евро по другите програми, които ще бъдат, не по тази безвъзмездна помощ, защото има още 200 милиарда евро, които са по други програми. Така че сумата се допълва и става 9 милиарда евро, които страната ще получи. Аз искам, освен това, да ви направя по-внимателни в това, което става и на национално, на регионално, на местно равнище, защото в тези седмици, които предстоят до октомври месец, ще се изработят областни, преди това обаче общински планове за това как да бъдат разположени средствата, къде да бъдат използвани. И това е ваше задължение, вие да следите във вашата община, кога на сесията на общинския съвет ще се разглежда плана на общината ви за тези милиарди, които част от тях ще дойдат като милиони или десетки милиони във вашата община. Вие трябва да знаете при обсъжданията, при вземането на решенията и да бъдете активни. А да не се подвеждате от друга страна по тези хора, които ви казах, че от зелен те преминават в розов, включително и в червен цвят. И, доколкото аз разбирам, пък се готвят септември, преди конгреса на БСП, да се предизвика едно малко въстание в България, но което да бъде под зелено, пембяно, червена окраска. Така че внимавайте за тези процеси, защото те могат да попречат на страната ни да се възползва максимално от европейските фондове. И така, искам да попитам нашия гост сега, как да обясним, според вас, господин Иванов, факта, че в Корията в Блатец, което аз проследих много внимателно, тя е обявена, че в нея има 4 защитени вида. И в отчета, който е даден, е написано, единия беше 17 страница, другия 23, за всеки един от видовете няма наблюдаван, а един от видовете беше наблюдаван през последните, не е наблюдаван през последните 6 месеца. Как да се обясните ви, че района е в Натура 2000, защото има и други такива райони, нали, нашата експертка каза, да, България трябва да има 30 милиона квадратни километра на Натура 2000, но как да се го обясним това, че експерти казват, няма това, заради което е попаднало в Натура 2000. На какво се дължи?
твърде е възможно и да го няма, след като няма кой да следи на място дали наистина го има този вид, който е част от биоразнообразието българско. Просто наистина може да го няма там. Може да е засечен преди години и оттам нататък е вече да се е преместил като местообитание и така нататък. Човешката дейност може да го е прогонила. Защото става въпрос за това. Аз не съм съгласен, че след като България е на второ място по биоразнообразие в Европейския съюз, трябва пък да бъде на първо място по територия, която е завзета. И да сравним с примерно трети, четвърти, пети, който е по биоразнообразие, ами съгласете се, че ние държим твърдо първо място, като третия, Гърция е трета зад нас, тя е с половината от тази територия, която ние имаме като запазена за Натура 2000. Но, драги зрители, искам сега, както е нормално в нашето предаване, да ви покажа таблица 3, за да видите какво носи за България тази огромна територия, която вярно е има, вярно, че е 30%, но какво става? Аз съм направил някои от конфликтите, които имаме в България, свързани с това, че тя е оградена в голямата си част от Натура 2000. Има определени забрани за използване на земята, включена в Натура 2000. Нека някой от природозащитниците да отрече това. В някои райони е забранено земята да бъде използвана. Средствата, които се получават за Натура 2000, на хората, които имат земи или гори, са абсолютно недостатъчни. Те са просто прашинки в разходите, които имат те допълнителни, свързани с това, че имат съответни защитени видове. Те трябва да се грижи за тях, да не окосяват преди 15 юли, примерно, своите пасища, където имат трева, да ги окосяват по определен начин, отвътре към края, да пъдят, така да се каже, животинки едно от друго, което също е свързано и с нарастваща бюрокрация, с която хората трябва да подписват документи, което трябва да се разправят с институция, ако искат нещо да предприемат в своята Натура 2000. Намесват им се в правото на собственост. Човека има земя, иска да я използва по определен начин, идват от представителите от околната среда, казват, не можеш да я използваш. Как би, аз тази земя имам от баща ми, от майка ми, не. Ние тук сме я оградили, сме я описали и вие не можете да направите в рамките на вашата Натура 2000 да изкорените старата овощна градина и да се засеете нова. Нямате право на това. Благодаря за таблицата. Как виждате, господин Иванов, справянето с този проблем, че от една страна ние сме шампиони в Европейския съюз по заградена територия в Натура 2000, където не можем да правим нищо. От друга страна, ние сме последните по развитие на икономиката. Според вас, трябва ли да се вземат определени мерки за това да има един баланс, да може да се развиват? Вие имате ли наблюдения? Правили ли сте репортажи за това? Какво става? Ами, честно казано, един от последните репортажи, които направихме миналото лято с моя колега Николай Ценков, оператора, беше край границата, където там големи и обширни територии са включени в тази спомената Натура вече в цялото предаване няколко пъти. И аз не виждам тя да се управлява по подходящ начин, да не говоря с едни преплетения от местната власт, което тя изобщо безхаберничи от своеволията на определени земеделци. Ако искате... Нека да покажат покритието, за да видим наистина какво се върши там на место и как се спазват правилата за Натура 2000. Да. Влизането в горска поляна се вижда складиран фураж тук до водохващането и резервуара, който подава питейна вода за селото. Намираме се на водохващането на местността Смърдлака. Наблюдаваме тук водохващането. Гледайте. Мястото за хранене на животни, заградено с електропастир. Там е от другата страна също фураж, а само няма и 20 метра е каптажа. Кое е нормалното?
има кмет, има кметски наместник, има директор на водохващане Болярово. Местните са сезирали басейнова дирекция, но промяна няма. Жителите се оплакаха пред скат от ежедневен тормоз и бездействие на институциите. Ами ежедневно с блъскаме с крави, поневити, крави около домовете ни, крави навлизащи в наши земи, които сме купили пасища, ливади или няма значение, по оградите, между колите бягат. И най-малко 40 пътя съм краден. Имам и къща тук наследствена, в която вече няма един гвозди. До сега няма нито един открит извършител на кражбите. Това е работа на полицая. Той е тук от селото. Той дава изявление, че ако дори един външен човек, ще е много по-зле. Аз не виждам по-зле от той да стане. Но виждате тук пътя, как е заграден. А това са 90% от пътищата в района на село Горска Поляна, които са заградени с електропастири и хората не могат да ги ползват. Така бях принуден да си прибера пчелите от района на от западна страна на селото и не мога да хода там, защото пътищата са заградени и имам неприятности с краварите. Имахме два сигнала, две комисии ходяха за слизане на животни в селскостопанска продукция. Имам сигнал, да, който получих тази сутрин там за отношение на водоема. Така че ние ще предприемем мерки. Първо тази седмица предстои там заедно с полицията, не да ги извикаме тия хора, да видим точно какво се случва за нанасяне на щети на селскостопанска продукция. Веста за присъствието на екипа на скат явно бе накарало говедовъдите да изкарат животните извън селото. Обектите, които видяхме, са далеч от представите за ферма. Благодаря за този репортаж, който ни показаха от студиото. Виждате, драги зрители, че наистина с седение в канцелария нещата не стават. Трябва да има повсеместно хора, които да се грижат за това, ако искаме да имаме Натура 2000, тя да бъде наистина Натура 2000 и да дава възможност на хората да работят, а не, както каза и този господин, че заради оградената вече територия в Натура 2000, той трябва да се изтегля пчелите. Вижте какви така безобразия стават и хората се тръгват. И така, приключихме нашето предаване. Благодаря ви за вниманието. Благодаря и на госта, господин Иванов, за вашето участие. До следващата неделя, драги зрители.